Събрали сме се днес за пореден път да почетем в паметта на убитите, загиналите от комунистическото насилие на 9 септември и след това. За съжаление, от година на година ставаме все по-малко и по-малко. Това, което днеска виждам, не е било никакво до сега. Това означава, че липсва памет. Не сме предали това, което сме изпитали и знаем на нашите наследници и на другите, които са около нас. Жалко. Особено сега, когато същите тези комунисти съсипват една славянска държава, водят една жестока война, избиват хиляди хора, предимно цивилни, и ние сякаш сме безучастни от всичко това, което става. Съжалявам, но така или иначе, настоящата траурна церемония ще започне с църковна служба от Негово Високопреосвещеността и Отеца. Бог да ни е на помощ. Благослови Високопресвещение си, Владико! Слава Свете Единосущене, земне Тройце, сега нине и присно, и во веки веко! Амин! Мир на Господа се помолим! Господи помилуй! За да приеме милостивно сегашната благодарствена служба и молба на нас недостойните свои раби в свой жертвеник и добросърдечно да ни помилва. На Господа да се помолим! Господи, помилуй! За да не се отврати от благодарствения молебен за нас непотребните свои раби, който му пренасаме със смирено сърце за получените от него благодеяния, но да му бъде благоприятен като благоволно кадило и тлъсто съжение на Господа да се помолим! Господи, помилуй! За да чуе сега молебния глас на всякога за добро, благото намерение и желание на своите верни люди и винаги да бъде щедър, да ни прави благодеяния и да дава според молитвите на Святата Своя Църква и на всеки свой раб на Господа да се помоли. Господи, помилуй! За да избави Своята Свята Църква и всички нас от всякаква скръб, беда, гняв и нужда и от всички видими и невидими врагове, за да огражда винаги своите верни люди със здраве, благоденствие и мир и с ополчението на своите святи ангели. На Господа да се помоли! Господи, помилуй! Защити, спаси, помилуй, запази ни Божие с Твоята благодат! Господи, помилуй! Като поменем с всички свети и пресвятата, пречиста, пребългословена наша Богородица и винаги Дева Мария, нека сами себе си един други го и целия наш живот на Христа Бога да отдадем. Тебе, Господи! Бо Господи, яви ся нам, благословен гради во име Господне! Бо Господи, яви ся нам, благословен гради во име Господне! Бо Господи, яви ся нам, благословен гради во име Господне! Ние недостойните Твои реби, Господи, бидейки благодарни за Твоите велики благодеяния, които прави към нас, славим Те и Те възпяваме, благославяме и Те благодарим, възхваляваме, величаем Твоето добросърдечие и с рабска любов Те викаме, Боже, благодетел и спасител на слава Тебе! Слава Отцу и Сину и Святому Духу, Владико Господи, ние Твоите непотребни раби, след като се удостоихме даром с Твоите благодеяния и дарове,
прибягваме към Тебе усърдно и според силите Ти принасяме благодарност. И като благодето и Творец Ти славим и викаме слава Тебе, Боже Господи, пещедри. И сега и винаги во веки веков. Амин. Богородице, помощница на християните, като ценим Твоето застъпничество, ние Твоите ли без благодарно сърце Ти викаме. Радвай се, пречиста Богородице, Дево, и с Твоите молитви всякога ни избавяй от всички беди, Ти, коя си днеска бърза застъпница. Боже, мир се! И Духови Твоему прокимен глас четвърти. Ще възпие Господу, който ме облагодетелствал, и ще възпявам името на Господа Бога Всевишни, ще се възрадва сърцето ми за спасението от Тебе. Премудрост! И с посланието сте поступало до Ефесените чтения. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Братя, постъпайте като чуда на светлината, защото плодът на духа се състои във всяка доброта, правда и истина. Изпитвайте, що е богоугодно Богу. Не участвайте безплодните дела на тъмнината, напротив, изобличавайте ги. Защото за това, което нечестивците с Кришем вършат, срамно е да се говори, а всичко, което се изобличава от светлината, става явно, понеже всичко, което бива явно, е светлина. Затова е казано, стани ти, който спиш, и ще възкресни от мъртвите, и ще ти осветли Христос. И тъй гледайте, колко внимателно трябва да постъпвате не като неразумни, а като мъдри, като скъпите времето, защото дните са лукави, затова не дейте бива неразсъдливи, а разпознавайте, що е воля Божия, и не се опивайте с вино, от което произлиза разпътство, но се изпълвайте с дух, като се назидавате сами с псалми и славослови и с песни духовни, пейки и възпявайки в сърцата си Господа, като благодарите винаги за всичко на Бога и Отца, в името на Господа нашего Исуса Христа, като се покорявате един другиму в страх Божий. И ти, брат, читай още му. Алилуя, алилуя, алилуя. Премудър спрости, услиши Светаго Евангелия, мир сем. И духови Твоему. От Луки, Святаго Евангелия, щение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Да внимаваме в това време, когато Исус влизаше в едно село, срещаха го 10 души прокажени, които се спряха отдалече и висок глас му викаха. И Исус е наставниче, помилуй ни, като ги виде, рече им, идете и покажете се на свещениците. А когато отиваха, очистиха се. Един от тях, като виде, че изцерен, върна се, прославяйки Бога, и с висок глас падна ничком пред носете му. И като му благодареше, а той беше самарянин, тогава Исус продума и рече, нали 10 се очистиха, 10-9, как се не намериха и други да се върнат и да въздадат Богу славу, освен той е другороден. И рече му, стани си, иди, твоята вяра те спаси. Помилуй нас, Боже, по голямата си милост, молим се, чуй ни, помилуй. Господи, още се молим за благочестивия Христови послански народ. Господи, и за Христовото наше воинство. Още се молим за високопресвещение на Христовите Мърховского Гервавски. Господи, благодарейки със страх и трепет, като ни потребни за Твоето царече и ръби. Спасителни води по нас, Господи, за Твоите благодеяни, които забиваме си дял на Твоите ръби. Ние падаме при Тебе и като на Бог Ти принасяме славослови и умилително викаме. Избави ръби, че всички били и всякога, като милостив изпълнение добри неща, желанието на всички нас. Усърдно се молим и чуй ни, помилуй. Ако сега милостивно си се умолите на Твоите ръби, Господи, и си проявил спрямо тях добросърдечието на Твоето човеколюбие, да и занапред ни презирай, а изпълнявай за Твоя слава всички добри искания на Твоите верни ръби и яви на всички нас, Твоята богата милост,
като презрес прегрешенията ни, молим се, че ни помилуй. Чуй ни, Боже, спасително наше пование на всички по цялата земя и на уния, които са далеч в морето. И милостив, бъди, Владико, за греховете и ни помилуй. Защото си милостив и човек, люби Бог и на Тая въздаваме словата. На Отца и Сина и Светия Дух сега и винаги и во веки веков. Амин. На Господа се помолим. Господи, помилуй. Тебе, Бога, прославяме. Тебе, Господа, изповядваме. Тебе пред вечен Отец цялата земя величае. Всички ангели, Тебе небесата, всички сили, Тебе херовимите и серафимите с непреставащи гласове мощно възпяват. Свят, свят, свят Господ Бог Саваот. Пълни са небесата и земята с величието на Твоята слава. Тебе по цялата вселена Светата Църква изповядва, Отец на непостижимото величество. Те царил на славата Господи Исусе Христе, който си един усъщен син и Отец, Ти, който си приел да спасиш човека, не си се погносил девическата отроба, Ти надви живото на смъртта и отвори на вярващите Царство Небесно. Сподоби ни, Господи, през този ден да се запазим без грех. Помилуй ни, Господи, помилуй ни, да бъде милостта Ти, Господи, върху нас, защото на Тебе се уповаваме, нека се не посрамим вовеки. Амин. Слава Тебе, Христе Боже на слава Тебе. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, ни пресвети вовеки веков. Амин. Господи, помилуй, Господи, помилуй, високо пресвещени си, Владико, благослови. Христос, истинни Бог наш, молитвен, пречисти, предпорочествен, Свят Матер, преподобните, Богородни, Отец наш. И се святих, помилуйте и спасете нас. Яко Ваки човек полюбе. Амин. Молитва ми света, велики наши Бог, Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амин. Амин. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Скъпи братя и сестри, българи, антикомунисти, демократи, господин Гручев правилно отбеляза, че със всяка година ставаме все по-малко. Преди 78 години над благословената от Бога българска земя падна комунистическия мрак, несъвместима с християнската идеология. Тя нанесоха непоправимо страдание на българския народ, на вярата и любовта, Спасителя наш Господ Иисус Христос, на човека към вярата, доброто, на християнските добродетели, тези зверове, на които Бог даде по голямата си милост човешки образ, противопоставиха безбожието, насилието, човеконенавистта. Основна задача на комунистите стана изкореняването на християнската идеология. Те осеяха със смърт нашата земя. Обезглавявали, хвърли са ги в дълбоки ями. За тях колко правдиво звучат думите на също така блажено починалия страдалец и мъченик на Българската православна църква екзар Стефан, който каза след безбожия атентат в храм Света Неделя следните думи: за тия покойници не бива да плаче, за праведници не се плаче, нека Бог им даде мир и покой. Те са безсмъртници над българското небе. Амин. Те ще бъдят у нас българската съвест и дух, да отворим очите си и видим гибелта, към която ни води пагубното безверие и идеите на комунизма. Амин. Но не за прослава подвизите на тези мъченици сме събрали днес. Не за да се поклоним пред техното безсмъртие, а да заклеймим и прокълнем комунизма. Най-голямото зло, което е сполетяло България в най-новата история. Комунизма отгледан в империята на злото и наложен със силата на нейната армия, който вилня с нечуван терор и убийства, с неправди продължение на повече от 45 години в родината ни,
наистина този комунизъм, заедно с партията, която го прилагаха, бяха обявени за закон за престъпни от най-висшата институция на държавата, Народното събрание. Но какво от това? Някой от вас да е прочел, да е видял, че този закон се изпълнява. Няма такова нещо. Напротив, те не само не са наказани, а имат наглостта да управляват прикривана за фалшивата си партия Българска социалистическа партия. Нашият гневен протест днес отправяме преди всичко към управниците ни, които продължават да създават условия за съществуването и виреенето на тази комунистическа язва. Но заедно с това ние предупреждаваме моите поколения и всички наши съотечественици, че както и да се маскират комунистите, всъщност му остава една и съща идеологията. Терор, лъжа, безправие, а най-мощните съюзници и крепители на тази червена напас са нашето равнодушие, апатия и примирение. Ние никога не трябва да допуснем те отново да ни завладеят, а винаги да бъдем непримирими войни. Ние трябва да западим младите от този политически спин. Не за отмъщение, даже не и за възмездие, а единствено да предпазим моите поколения и бъдещето на родината ни от тази злокачествена зараза. Ще завърша с думите на Джордж Оруел, който казва: всеки народ, който търпи тиранията на своите управници, не е жертва, а е съучастник. За България. Амин. Мисля, че повече от това не може да се каже. Благодаря на всички, че дойдохте днес. И дано и следващото събиране да бъдем поне два пъти повече. Не много, поне два пъти повече. Всеки от нас има някакъв визъм, който може да дойде. Може да загуби, грубо казано, един час от времето си. Но кой е длъжен да направи това нещо? Защото мълчанието, нашето мълчание е гибелно за нас и за отечеството. За съжаление, в този момент долу на паметника на тези, които са ни окупирали родината и които ни я съсипаха, са се събрали сигурно много маргинали, които не знам какво честват. Тази дата, 9 септември, трябва да се обяви за дата на всенационален траур. Защото ако не беше тя, България щеше да бъде там, където и се полага мястото. Първа на Балканите и шеста в Европа. А след 45 години комунизъм ни докараха на опашката. Но ние не бива да се срамуваме, нито да се страхуваме от това нещо, а да продължиме напред и на тези, които са след нас, на нашите деца и внуци, да обясниме, че е имало едни 45 години, с които никак не се гордееме. И нека разни политичета, които днеска са политици, утре са никой, да не казват: хайде да забравим всичко това. Нима може да забравите вие изселванията, убийствата, как сте изпращали бащи, майки и братя и повече не са се връщали, някои дори не ги познават, защото са били неродени, били са още деца, когато тези везове са избивали. Жалко е, че дойдох от една политическа партия, оставиха цветя, снимаха си и си заминаха. Дори в храма не влязоха. Не е задължително. Но дайте почет, кажете няколко думи.
до никъде няма да стигнем, ако продължаваме така. Нека Бог да ни дава сили, много нерви и най-вече здраве за това, което ни предстои. Бог да ви благослови. Амин. Днес не мога да се стърпя да чувам, че някакви на болшевишкият паметник са се събрали и ние трябва да разбираме от новините за тях. Аз съм длъжен в памет на моето семейство да кажа няколко думи, както и да поднеса своето уважение на всички тези мъченици, но най-вече на хората от Дупнишкият край, чието мой дядо бе околийски управител в продължение на повече от 10 години. Денят, в който сме се събрали, е 9 септември, най-черният ден в българската история. Заради този ден бе унищожена българската национална интелигенция. И не случайно, ако днеска тези комунистически сатрапи, да не ги наричам с прости и по-цинични думи, са се събрали там вчера с синът на легионерът Иван Долев. Бяхме там и направихме интервю за всички септемврийски дни, какво представляват в нашата не най-нова, а нова история. Тоест, от края на 19-ти и началото на 20-ти век. Митрополита каза много важни неща, но трябва да се знае, че днес опростачването на българската нация се дължи именно на 9 септември. Заради този ден бяха премахнати знаците, които бяха посредничество между западните и източните дирекции, т.е. между обединението на трите области – Мизия, Тракия и Македония. Дойдоха да ни управляват рабфагаджи, т.е. най-големите простаци и комсомолци. Затова ние трябва да се бориме и за повишаване на българското образование, защото именно то ни разделя интелектуално от животните. Именно то с нашите деца, които спечелиха златни медали по биология, химия, информатика и физика, показваха, че ние сме българи. Да живее национално и богаща България! За България! Амин! Амин!